означава цифра. Едно. Добре. Номер 3. Добре. Номер 4. Добре. Само ви двамата на микрофона. Номер 6. Номер 8. Добре, чудесно бяхте. Всичко това, което казахте, е вярно. Това беше нашия малък коментар от телевизия Рася Грим, от студио Джузета. Аплодисменти за всички. И сега съм ви приготвила една изненада. Да, ден на изненадите. Ето тук, отзад. Нашия вълшебен плат. Отворите долу. Кой желая да дойде? Явно сигурно много желаеш. Хайде, ела. Ела. Какво е това? Пенсе! Ела, Мартин, ела. Колко процента държиш? Мартин държи 1%. С коя цифра трябва да отбележим, че процентето е 1? Кой? Ела ти. Всички не се. Покажи я високо, всички да я видят. Това е цифра 1. Аплодисменти за Теодора. Добре, майко, благодаря. Следващия да дойде да видим какво има отдолу. Кристияна. Хайде, Кристияна, ела. Да видим друго какво има. Така. Колко станаха процента? Имате всички ръце без? Колко станаха процентата? Процентата станаха 2. Отбележи с цифра. Аплодисменти за Кристияна. Подреждане. Откъдите си процентата. Следно остана още едно нещо. Хайде да сам да дойде. Ела се сам да видим отдолу последно абракадабра, фокусите как си стават. Какво ли има? Още едно проценте. Колко станаха процентата? 3. Кой ни е искал да покаже? Хайде, сме влезе да покажеш цифрата.